Много благодаря на всички, че са тук днес и оказахте тази подкрепа, която всички хора, които живеем и имаме нужда да се борим всеки ден и да създаваме, имахме. Така че първо искам да кажа поклон пред всички вас, истински български герои. Вие сте невероятни, благодаря ви много. Всяко време има своите герои. Наистина в годините нещо, което разбрах, че не е важно колко силно може да удари един човек, а след колкото силен удар понесе и може отново да се изправи. Нашата държава и нашия народ много години получава удари и в един момент идва, и винаги му идва силата да се изправи. За съжаление, последните години, последните 35 години, ние получаваме удари от наши синове и наши дъщери, което е най-болното нещо. Външният враг лесно го разпознаваш, лесно се бори срещу него, но вътрешният е много труден. И нашето време обаче и то ражда своите герои. Преди години, като бях малък, ме накараха да науча стихотворението Шипка. Научих го, но без първата част, която в действителност е най-силна, и затова не мога да изрецитирам нея, но искам да ви я прочита. И ще ви кажа защо после. Нека носим и още срама по челото. Синела от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века. Нека е трагично името ни, нека. Беласица стара и нови батак в миналото фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, счупените окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стар, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живей, и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срама, и на клеветата струшава зъба. Това е началото на стихотворението Шипка, което наистина е най-големия подвиг на българи в най-новата ни история. Там е място, където шепа обречени хора са правили нещо само защото единствено вярват в България, в бляна, който носят в сърцата си, в истинската държава, която е направена за хората. Държавата не на аристократите, не на богаташите, а държавата на истински обикновения човек. От тогава минават много години и стигаме до този момент, в който преди години една група хора осъзнахме, че стъпка по стъпка България умира. Изчезва именно този порив, тази гордост, че сме българи, това желание, тази борба да се борим. И мога да кажа, че исторически парк е новата Шипка на България и ще кажа защо. Той е направен не от един човек. Много често някой казва, Ивелин Михайлов направил историческия парк. Аз сам нищо не мога да направя, два камъка не мога да пренеса. Исторически парк е направен от едни хора, които някои наричат секта. И може да кажем, да, те са секта на доброто, на вярата, на отдадеността. Хора, които много години градят, дават всичко от себе си,
живеят по 4, по 5 човека в една стая. Всяка сутрин стават, всяка вечер лягат с една единствена цел. Да покажат, че в България може, в България се случват нещата и българина е един невероятен човек. Така че всички искам да ги аплодираме тези хора, които дават надежда, борят се с престъпници, борят се с политици, борят се с перки, борят се за България, дават мило и драго. И винаги, когато се чувствате сами, отворете си, погледнете поредната снимка от исторически парк и знайте, че има някъде там хора, които се борят за вас, които са българи. Винаги сте добре дошли и този остров на свободата ще го направим за цяла България. Благодарим ви на всички. Обичам ви, много благодаря за това, че дойдохте и нека тази вечер отпразнуваме, че ние отново сме заедно. България има. Благодаря ви.
веднъж тази невероятна песен за вас, за вас, за вас. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя дъга, моя България. При тебе кръща вечно любовта. Близо и много далече нещо се щупи и няма повече. Пред теб заставам, ти си аз съм ти. Откраднат спомен за сега, за преди. Очите ти са океан, откраднат ключ, ограбен храм. Наднасен звездния екран, докосваш ме, но пак съм сам. Раздадох, получих